Здравейте, хора! Добре дошли отново в The VNM подкаст. В днешния епизод ще бъде доста интересна темата, за която ще си говорим. Тя именно е... Нищо не е грешка и трябва ли да съжаляваме за грешките и като цяло дали всичко се случва с причина или просто ние така се го изкривяваме. Нашето мнение по въпроса. Да. Надяваме се да ви бъде интересно. Споделете ни вашето мнение долу в коментарите и също така харесайте видеото и се абонирайте за канала. Много е важно. Подкрепяте ни по този начин, което много оценяваме. Искам също да питам дали ви харесва повече така, като този снимаме ъгъл. този ъгъл. Наистина, лично мнение, защото ние се подобряваме всеки един ден и подкаст, но все пак, правим промени, дали са окей тези промени. Дали и на вас ви харесва? Да, на мен ми харесва, на Вики също, предполагам. Да. Този подкаст ще го направим по-така личен между нас двете, вие ще слушате просто. Защото, честно казано, май осъзнахме, че много добре се получава тя, като го обработвах, когато си задаваме въпроси една към друга. Да, много по-плавно някакси преливаме в различните теми, които засягаме. И да. Добре. Да започвам ли? Направо ще започна с въпросите така сега. Искам само да кажа, хора, ние се подготвяме за този епизод, т.е. горе-долу така какво ще си задаваме и така нататък. Мишо, не ми казвай сега, не говори. Буквално. Да. Много хубаво лате правя. Да, наистина, много е добро. Просто... Не ходете в Starbucks. Буквално това е по-добро, човек. Да, защото и кафето според мен е по-добро. Те изпозни какви. Да. Така. Първо, вярваш ли, че всичко се случва с причина? Да. Както вече знаем, и в други подкасти сме го засягали това като тема, но това е един от цитатите или нещата, в които аз вярвам най-много. Да, ние го коментираме. Да, някакси много се е утвърдило в времето, откакто си го повтарям това нещо, че абсолютно всичко, което се случва, е трябвало да се случи по този начин. Дори смисъл на мен да не ми се е искало в дадения момент и да не съм разбирала защо, някакси след това просто винаги разбираш, че е трябвало така да стане и че нещата са се случили по най-добрия начин. Така че, да, определено го вярвам. И аз мисля, че следващия въпрос е, към този, че или това е просто нещо, което да се почувстваме по-добре. Реално, не във всички случаи, когато нещо се е случило с причина, е било най-добрия вариант, по който, все едно нещо е станало, обаче то се е случило и по някакъв начин ни е помогнало или да размислим или да вземем някаква полука от нещото. Според мен винаги трябва да сме благодарни за това как са се стекли обстоятелствата. Това ще го обсъдим и малко по-натам, защото никога не знаем какво по-лошо е могло да се случи, смисъл от какво сме се предпазили един вид. Това после ще го коментираме даже. Малкото зло, така да го кажем. Това имам и една ситуация за това, което мога да говоря. Да, ясно. Моята е, малко по-различна, но като цяло мисля, че за всяка ситуация трябва да сме благодарни, че се е стекла по начина, по който се е. Защото не знаем. Така е. Това е въпрос към двете, т.е. двете да си разкажем една история. Добре. Имаш ли, но първо ти ще разкажеш, имаш ли момент от живота си, за който си мислила, това е най-голямата ми грешка? Преди да кажеш, искам към вас да кажа, ние сме на 18. Ние говорим за нашите преживявания, това не са някакви дълбоки, тайни, такива грешки. Да, начина по който се чувстваме в момента на говоренето, тъй като определено хората по-големи от нас, най-вероятно други неща биха считали като големи грешки в живота им и така нататък, но в смисъл за момента сега. Какво смятаме? Ние все пак го правиме за нашата аудитория, която все пак да говорим за ментал хелт и всичките неща на нашата възраст и примерно малко по-големите от нас. Да. Така че това е от нашия експириенс. Защото ще ме дразни. Добре. Така. Сега разкажи за това е най-голямата ми грешка. Ако си... Не е нужно да кажеш, че ти е най-голямата грешка, какво си помислила, че би било? Добре, стойте, това е много сложно, защото аз смисъл грешка, не знам какво. Не бих казала задължително като грешка, но определено има много моменти, в които примерно съм имала
доверие на хора, на които може би не е трябвало да имам чак толкова много доверие, или не съм си следвала вътрешното чувство и някак си накрая съм се оказвала права и тези хора са ме предавали или по някакъв начин, нали, са ме наранявали и просто съм се чувствала сякаш, нали, това е много лесно съм могла да го избегна и да не допускам такава грешка, ако просто, нали, съм била малко по-внимателна. Така че може би от някакви такива ситуации, просто с хора, които са ме изненадвали неприятно с действията си. И да, не са били искрени, лъжи и такива неща, които, нали, ако имаш едно на ум за хората, леко можеш да избегнеш. Просто аз съм си мисля, че мога, нали, да им имам доверие и не съм го смятала по този начин. Да, така е. Аз мисля, че този път ще е по-лекичък, ама... Не може при нас. Не може при нас, така. Така че може би това. От твоя страна, какво би казала? Аз също, в смисъл за ситуация, аз също бих казала същото, но за да е нещо по-различно, защото в смисъл може да дам и с нещо друго пример. Не съм си мислила, че е най-голямата ми грешка, но много съм се чудила защо си го причинявам и примерно дали от другата страна другия човек, в смисъл, не прави грешка с това, че го прави това нещо. И тази ситуация беше от сорта на това, че просто доста пъти ни се възобновяваха отношенията и просто не стигаше до никъде. И накрая просто бях като това реално грешка ли е, смисъл и от страна на човека ли е грешка, явно е, може... Още не знам дали е било грешка или не, но аз съм си взела много пулка от тази ситуация, затова смятам, че не е грешка. Аз не го приемам като грешка. По-скоро се чудя за това дали той го е приел като такава, но мисля, че и той е научил доста от това. Аз така мисля и съм сигурна в това. Това е много такова, защото когато хората примерно не са искрени с теб или смисъл не сте си изяснили напълно нещата, някак си винаги ти остава едно той какво, нали, другия човек какво си мисли от среща, дали за него изобщо, в смисъл като цяло това е значило нещо и така нататък. Някакви въпросителни такива остават, които просто е много важно някакси да си изясним и да разберем, че е по-важно да знаем ние как се чувстваме. И какво ние сме извадили от тази ситуация. А не толкова, нали, другия човек, защото той си има неговите преживявания и дали ще ни ги сподели на нас, вече си е негово решение. Но аз съм благодарна, че реално в крайна сметка ние се разбрахме. И доста, всичко беше наред и аз съм благодарна, че такива неща и това ми се е случило, защото също ми е дал някакъв опит най-малкото или в смисъл вече не би постъпила по същия начин, ако попаднеш в такава ситуация. Така че, нали, той има един такъв цитат, че смисъл, че нещо се повтаря, докато не решиш да прекратиш сайкъла. Да, точно за това сайкъла се случваше и най-накрая просто го завършихме. Добре, според теб съществуват ли изобщо грешки или просто решения, от които се учи? Мисля, това... Да, мисля, за това го отговорихме. За мен грешка... В смисъл, нито едно решение, което взимаш реално не е грешка. Просто, не знам, преминаваш към друга пътека, но накрая пак стигаш там, където трябва да стигнеш. В смисъл... Мястото, където трябва да отидеш, винаги ще стигнеш там. Независимо какво ти се случи по пътя, винаги ще отидеш там, където трябва. В смисъл, не може да отидеш някъде, където не трябва да си. Точно така, Така че, според мен, просто леко може би се отклоняваш от главната цел или път, но в смисъл това не значи, че няма да стигнеш там. Точно така. И аз съм на същото мнение. Сега правя малко интервю на Вики, ама нищо ще го слушам. Какво ти само? И аз така. Ще си разказваме неща, просто искам да те питам. Кое е нещо, което тогава в някаква ситуация ти се е струвало ужасно решение, обаче днес не мислиш, че е така? Добре, това въпрос е към нас двете, така ще ги задавам. Стойте малко. Чакай аз да помисля малко, че... Нещо, което ти се струва ужасно решение, днес не мислиш така. Аз знам. Кажи. По принцип, това не е само за една ситуация, а за като цяло, ако ви се случва такова нещо, когато примерно откажеш на някого.
Окей, да, добре. Ти си мислиш, че винаги пропускаш шанс или не шанс в смисъл пропускаш работа, възможност да отидеш някъде да все едно да учиш и нещо такова, като по-нормални неща, като вид излизане навън, отиване на среща или с приятелки на среща и така нататък. Според мен понякога наистина трябва да се замислиш дали искаш и дали си заслужава и дали няма, примерно, наистина имаш вътрешно чувство, че не трябва да го направиш. И по-скоро това не е пропуснат час, а наистина ти мислиш за себе си. И това наистина дали е окей. В такъв смисъл мисля, че понякога сме се чудила, не, аз ще го пропусна, няма повече да се видим. Добре, Обаче всъщност не е така, нали? Ако трябва нещо да се видите, да се случи, то ще стане. Не трябва да се бориш с такова, да ти е притеснено, че все едно това ти е последния шанс. Добре, Това е от тая гледна точка. Да, в смисъл, не знам, мисля, че съм на същото мнение. Добре, ако то на тебе само те въпроси. Ако можеше да се върнеш една година назад, би ли променила нещо и защо? Не, че бих го променила, но може би бих искала да не се кача на тази триколка. Да. Така, много кратка предистория. Миналата година бяхме на море с приятелки, всичко беше страхотно, решихме да караме триколки в морската градина в Бургас. И така се случи, че аз карах едната триколка с една приятелка и просто се наклонихме и паднахме. После ни водиха до спешното. Реално всичко, нали, така приключи по най-лекия възможен начин. Всичко е било наред. Да, то ние бяхме почти спряли като паднахме. Но да, просто в смисъл, не че бих го променила, защото знам, че се е случило буквално малкото зло, както хората го наричат. Толкова по-зле можеха да се развият нещата. Нали, за щастие двете, нали, отдавна вече сме си супер. Да. Надаля все още има малко раничка на коляното. Да, знаем, това е така да направи излиза си. Много чувствителна кожа и като цяло. Но в смисъл просто знам, че е трябвало да се случи по една или друга причина, дали за да внимаваме повече. Защото е можело нещо по-сериозно да стане. Дали нещо друго да е могло да стане и това просто ни е предпазило. В смисъл не мога да знам със сигурност, но да, за други неща не мисля. Всичко се е случило така, както трябва да се случи. Определено, ако трябва да ги преживея тия месеци, нали, отново, бих взела някакви по-различни решения, но знам, че пък тогава няма да съм същия човек като в момента и със същия майндсет и така нататък, така че по-скоро не. В смисъл, ще си ги мина пак. Абсолютно. Аз исках тук да кажа нещо, обаче видях, че има подобен въпрос по-надолу, така че долу ще си го кажа. Тук има за съжаление. Ти не каза. Ако можеш да се върнеш една година назад, би ли променила нещо? Значи аз бях в същия предишната ситуация, за която ти говорих за този цикъл, който се въртеше. Не бих го спряла, не бих променила нищо, защото е трябвало така да стане. Няма смисъл, не мисля, че сега ще знам и ще съм, нали, подготвена с тези неща, ако това не се беше случило, нали, преди 1-2 години, там, не знам. Не си спомням точно. И аз понякога, не да говоря за тази ситуация, но просто, не знам, нищо няма вечно, всичко е временно. Абсолютно, колкото по-дълго, може да е дълго, да е кратко, но просто за колкото и време да е, просто бъди щастлив докато го имаш и докато е готино и си го преживявай. Абсолютно. Каквото и да е, приятелство, връзка и така нататък. Или дори нещо свързано с училище, примерно. Добре, Примерно. Макар че то няма да избяга от нас. За какво мислиш, че тук за съжалението се говори, нали, те въпроси са интересни, и за какво мислиш, че хората, това е готино, на нашата възраст най-често съжаляват? Може би в днешното време. Добре, според мен... На нашата възраст, тинейджерите като цяло. Мисля, че най-често хората съжаляват за възможности, които са пропиляли или все едно шансове, които не са взели, защото заради някой друг. Например, не са направили нещо, което много искат, защото ги е страх какво ще си помислят хората за тях. Или като цяло е такъв... нали,
или от този тип неща. Да, може или примерно, че са направили нещо, за да фитнат ин, да се слеят с другите. Лошото е, че не всички това го мислят. В смисъл го осъзнават, че са направили така грешка. Да, те ще го осъзнават, нали, по-нататък във времето, но има много, в смисъл, просто има много хора, които, примерно, много искат да направят нещо, просто знаят, че е, примерно, по-различно, но няма да бъдат приети чак толкова добре и не го правят заради това. Така че най-често според мен заради това съжаляват хората. Или че, например, са били предадени или наранени и си мислят, че това вече ще се повтори с всеки един друг и няма доверие на никого и така нататък. Според мен за това също съжаляват, без да осъзнават, че това всъщност ги е изградило като хора и ги е направило по-силни. А понякога но не знаят, но в смисъл повече хора просто го асоциират с това, че трябва да спрат да си показват любовта, да спрат да... Слагат бариера просто, която не е нужно да има. В смисъл да имат едно на ум, да, но според мен просто те много крайно приемат подобен тип ситуации. За възрастта, в която сме в момента. Да, в смисъл всички правим грешки, всички правим като цяло неща, за които може би не бихме направили в бъдеще, но това е чара на годините, в които сме, че можем дори въпреки че това въпреки че, например, сме направили нещо подобно, можем да се променим като хора и да се изградим като още по-добри личности, тъй като в момента е времето, когато го правим и някак си мисля, че хората просто пропускат възможностите на това да са млади, различни и интересни. И безгрижни. Да. Понякога. Да, тъй като, не знам, избират да живеят живота си така, както ще го живеят цял живот и някак си не си изживяват годините така, както реално заслужават. Те искат или заслужават. Да. Това е нещо, което, сега като го каза, си напомних, че няма за къде да бързаш, да бързаме ние, защото имаме толкова време да бъдем тези, които искаме да сме в бъдеще и да станем това, което искаме. Не знам, всички бързат за това да пораснат толкова бързо и дори с тези малките неща, примерно 12 годишните момиченца, които отиват да почнат да си правят косата, маникюра, фейк лашес, да се обличат като 18 годишни какички. Да ходят на дискотека. На 14. Смисъл... Според мен за всяка възраст си има нещо. Да, в смисъл има време за всичко, не? Ние го правим това, смисъл бързаме някакси толкова всичко да го направим в момента, то не са работа, шофьорски курс, университет. Някакси смисъл, не знам, просто гледам да го взимам по-чил и особено смисъл за това лято, така някакси. Нали, много хора ме питаха какви планове имам и така нататък. Аз просто бях като, искам да си го изживея. Смисъл, това буквално ми е последното лято като дете. Смисъл, на 17. Преди университет. Да, преди всякаква по-голяма, нали, отговорност, която ще взимаш. И просто... В смисъл, не, че не ги разбирам хората, които мислят по различен начин, просто някак си... мисля. Да, смятам, че имаш едно детство, имаш буквално едни 5 години да си тинейджър и смятам, че трябва да се възползваш от това. В смисъл, просто да си детето, което можеш да бъдеш. Защото след това, нали, ставаш родител, възрастен като цяло, идват всякакви други отговорности, а сега сме толкова по-свободни. Така е. Напълно съм съгласна, няма какво да добавя тук. По-скоро към другата тема. То не е друга тема. Добре. Тук това да ти казах, че искам да си го кажа. Кажи го. Повече съжаляваме за нещата, които сме направили или за тези, които не сме. И има ли нещо, за което още съжаляваме? Давай. Добре. Значи, казвам си го. Значи, според мен, аз не съжалявам за абсолютно нищо. Ние това и в началото го казахме, защото всичко е вид урок или просто щастлив момент, който помним. Да. И понякога уроците ни учат, примерно, с какви хора да се запознаваме, какво да не правим, с какви хора да не. Примерно, да знаем какво не ни харесва в човек, да знаем какво ни харесва в човек, какво да търсим. Знаеш какво се сетих? Много често... Чакай само. Добре. Кажи си го. Не, ще кажа, че много често хората, когато, например, имаш много хубави спомени с даден човек и след това, примерно, нещо се случи и си прекъснете отношенията и някак си хората променят всички останали спомени, които имат с този човек и ги правят да изглеждат едно.
Сещаш ли се, че не си, просто все едно не си мисля бил с версията на този човек отпреди, а изграждаш с като лоша сега. версия. Да, все едно човека, който е сега, всички останали спомени си ги правиш с този човек. И някак си просто имам чувството, че хората си развалят спомените и това и как са се чувствали в този момент и някак си забравят, че са били щастливи и помнят само лошото, все едно, което е било накрая. Това е много гадно, защото аз пък буквално понякога това е лошо. Не, че е лошо, аз знам реално, че е имал някакви негативни неща, които примерно са били като знаци, обаче аз винаги си спомням човека с най-яките неща. Това е най-хубавото нещо. Да, защото така на мен ми олеква и аз по някакъв начин, примерно, в смисъл, прощавам на ситуациите и на това себе си, и на човек и така нататък. Много, много по-лесно забравяте. Да, така. Да. Щях да се седя, какво ще да кажа свързано с това. Може би, ако не че съжалявам, просто, добре, нали винаги казваме, че случилото се е случило, нали, няма как да съжаляваш, нали, трябва да се случи по този начин. Нали, да, така е. Но със сигурност в някакви ситуации съм щела да постъпя по различен начин, в смисъл да кажа нещо. Ако сега... Защото вече разсъждавам по по-различен начин и не бих направила нещо различно, просто бих казала. Защото, в смисъл, така бих си изказала истинското мнение или не бих. Да. Защото тогава в ситуации много съм се сдържала от някакви неща. А сега не бих се сдържала от тези коментари. Бих си казала реално. И с това всъщност съм много благодарна, че с ситуацията, в която вече този цикъл приключи, трябваше за последен път трябваше да се възвърне скоро. Да. И съм много благодарна, че за последен път, нали, така се върна, когато аз бях над сегашната възраст, сега 17-18 тази година, защото казах нещата, които тогава не съм успяла да кажа. И реално това ми беше като... Аз го приех като все едно знак, че наистина трябва да си кажа нещата. И реално нещата се получиха по най-добрия начин, по който трябваше да станат. И реално с човека се изясняваш и наистина ти олеква и всичко приключва. Да, това е много хубаво, когато има възможност. В смисъл, може понякога да няма, но аз знаех, че нещата не са напълно... Приключили, знаех, че има нещо и просто е готино, защото то се върна, като вече аз бях готова. Да. Едно. То винаги така се... И то се случва на хора като нас, според мен. Такива емоционални, истински, които наистина имаме някакъв пърпъс и търсиме нещо в живота, което така... Да. Относно тази тема, аз определено бих казала, че много повече съм съжалявала, че не съм направила точно нещо, това... отколкото ако съм го направила, тъй като ако направиш даденото нещо, в смисъл винаги ще си извадиш някакъв урок, ще осъзнаеш някакви неща, докато ако не го направиш, винаги ще ти остане едно ако в мозъка. В смисъл, ако го бях казала, какво ако го бях, нали, направила това нещо, какво ако бях отишла еди си къде си. И някак си много по-често мога да съжаля и да продължавам да се питам някакви такива въпроси, ако не направя нещо, отколкото след като съм го направила. Да. Да. Относно това за като цяло отношенията, нали, с хората, много е хубаво, когато успееш да се изясниш с някого, но това става само единствено, когато другия човек е готов да се изясни с теб и иска, нали, същото нещо, тъй като ако само ти имаш нещо да си кажеш и искаш от другата страна да получиш, нали, ответното, просто истината, нещо, искреното мнение, нали, на този човек относно ситуацията, относно каквото и да е било. Ако този човек не си е признал пред себе си, няма как това нещо да се случи. И той не намира грешка или нещо за изясняване. Ако той си я е замел, нали, под неговия килим, тя дори да е върху твоя, то няма как да се случи това нещо. Затова трябва ти сам с твоите мисли, твоите разсъждения, твоите чувства, трябва сам да продължиш напред, въпреки че другия човек не го е направил това нещо. Не знаех, че този подкаст ще е толкова разчитан, аз ще разрева след малко. Много по-трудно е и е някак си остава за по-дълго, тъй като когато
когато нещата приключат с някой и знаеш, че са на 100% приключили и знаеш защо и как и всичките тези въпроси имаш отговори на тях, някак си по-лесно продължаваш напред, докато когато нали, не си имал този един финален разговор с дадения човек, някак си е много по... как да го кажа? Чувстваш се за едно, седиш на едно място и си стъкнат и не можеш някакси се едно да продължиш. От един момент нататък обаче, не знам, на мен така ми се случи, че просто осъзнах, че не съм длъжна да се обясня на някого как се чувствам и как съм се чувствала, каква е ситуацията от моята гледна точка, за да мога да продължа напред. Запази си, защото имаме 3 въпроса точно за ситуацията, искам да ми ги кажеш. Просто, че все едно вече нямам нужда да бъда разбрана от другия човек, за да разбера аз себе си. Абсолютно, не трябва да се обясняваш на някого, който няма по никакъв начин да те разбере или така нататък. Така, първо, има ли човек, за когато тогава си била много тъжна, че сте се разделили не връзка като приятели или като цяло, като ситуация? Сега, като погледнеш назад, мислиш ли, че е било за добро? И имало ли е момент, в който си се ядосвала, защото нещо се случва, а после си разбрала защо не е продължило? Добре, може би с първата ми така най-добра приятелка, когато приятелството ни приключи, то приключи просто защото вече нямахме добри отношения една с друга. Ние тогава бяхме много малки, просто случваха се някакви неща, бяха подхвърлени обиди, които мен не ме караха да се чувствам добре. Тя не е това. Ти си била на крехка възраст. Да, не е това просто смисъл. Не интересуваше. И нали, отношенията ни приключиха, което абсолютно вярвам, че се е случило за добро. Първо, защото смисъл, аз вече нали, нямам никакви лоши чувства нали, към нея или отношения или каквото е да било. Смисъл, следва ме се писмеш и честит рожден ден, нищо лошо нали, към момичето. Но ако това не се беше случило по начина, по който то се случи, нямаше да си стана най-добра приятелка с момичето, с което съм си най-близка и до днес. И просто любовта, която имам с нея и приятелството, което имаме с нея, нямаше да е същото. Най-вероятно нямаше да се случи изобщо на толкова дълбоко ниво да се развие. И просто знам, че се е случило с причина, знам, че абсолютно всичко е трябвало да се развият така нещата, въпреки че тогава ми беше много тежко, много тъжно, защото когато някак си отделил толкова много от себе си в дадени отношения с някого, е много трудно да продължиш след това, защото си казваш, нали, това за нищо ли беше. А то никога не е за нищо, защото винаги си дал нещо от себе си, винаги човекът ти е дал нещо от него, винаги сте научили нещо и двамата. В смисъл не е за нищо. И не знам. Тук мога да кажа нещо после. Да, просто тогава съм съжалявала, определено сега не. Определено сега, когато си прекъсна някакси, съм доста по... как се казва? Спокойно? Не, доста по-изградена като личност и нямам нужда чак толкова от някой друг, за да се чувствам като себе си. И просто много по-лесно пускаш хората... По-рано порастваш. Да, много по-лесно пускаш хората да си тръгнат от живота си, когато не заслужават място в него. По една или друга причина. Вече не се чувствам дължна да се обяснявам на някого, защо няма да е в моя живот и защо няма да поддържаме отношения. На такава възраст сме, че хората знаят много добре какво правят. И след като са решили да постъпят по даден начин, след като нямат проблем ние да нямаме отношения, знаейки, че тяхната постъпка ще доведе до това, то аз нямам какво да направя, нямам какво повече да дам от себе си. И да, смятам, че това е много хубаво нещо за това, че се изграждаме вече като хора и ставаме по-големи, тъй като ако нещата, които ни се случват сега, ни се случваха на онази възраст тогава, според мен щеше да е много по... Нямаше да доведе до същите изводи, които си изваждаме в момента. Затова е много красиво нещо, че всичко си идва с възрастта. Да, и не трябва да бързаме за никъде. Това е още една причина, нали, още един повод да го кажем. Аз искам така да кажа 2 неща, защото ние много плавно, ти плавно преминаваш към нещата, като искам да кажа. Първо, това когато си била по-малка, нали, с твоята най-добра приятелка, независимо, исках да кажа, че независимо на каква възраст си, дори да си малка,
ние растем, нали, променяме се, ставаме може би по-добри или си променяме леко характерите, израстваме, обаче независимо на каква... Мечка, просто е щупен крака. Тя на 10 години тази мечка. 11. Така, бабо. Няма значение на колко си. Смисъл, ти си един човек и ти ако като малка си правила примерно такива, не тия, като цяло говоря за човек, си правила някакви груби неща или примерно си се изразявала по груб начин. Добре, аз като малка не съм се изразявала по толкова груб начин, ама съм била така... Були. Някак си някои хора, не знам добре как да го структурирам, че все едно когато съм се карала с моя приятелка, като сме били на 9 и майка си каза, това не е голям проблем, те са малки на такива неща, обаче всички неща, за които сме спорили като малки такива неща, са ни повлияли и са важни, не са по-малко важни. Абсолютно. Това, което ти си преживяла с твоята най-добра приятелка, в смисъл не че нещо умал, но пак е било важно и пак е било жизнено важно за твоя живот и като ситуация и не трябва да неглижираме такива неща. Определено тази ситуация като цяло ме научи на много неща и ме накара някакси да не позволявам на хората така. Толкова да се държат по толкова disrespectful начин, неуважителен начин. А сте били малки, нали? Да. Определено съм позволявала и на други хора да се държат по такъв начин към мен, но нали, всяка грешка с урока след нея. Аз искам да кажа за това, където говореше, че все едно си мислила, че нали, това дълго време, в което сте градили нещо и после е било за нищо. Аз бих казала, че наистина и аз това съм си го мислила, когато съм си говорила с някой толкова дълго време. Когато, то си беше когато. Не, това просто беше гласа ти. Когато, нали, то е било преди примерно няколко години. Майко, колко бързо мина това време. Все едно е било преди one decade. И си виках, нали, това за нищо ли беше цялото това говорене или примерно комуникация. А всъщност не. В смисъл, тя те научава на толкова много неща, да разбереш един човек и примерно да знаеш какво в качество в друг не искаш да търсиш или какво да търсиш в друг. Или какво да не правиш, или кога да знаеш като един човек така се държи, все едно какво значи. Или примерно... Да, и това е толкова е важно да го имаш като... да си взел тая ситуация, да я имаш и да я използваш като някакъв урок и като някакво оръжие, което да използваш все едно, като знания. Защото някои хора нямат такива експириенси, защото не си го позволяват. Да, и не си взимат поука от нещата, които се случват, което така просто позволявате на нещата да се повтарят и повтарят, а това се случва докато не си научите урока. И не взимат никакъв риск да го направят и просто са като няма да знам какво е, няма да съм наранен, няма. Не, това. До никъде не води. Според мен, не знам. Не, че съжалявам за това нещо или не знам. Имам чувството, че понякога просто бих искала да променя начина, по който... После се развиха нещата. Това да, но с някак си бих искала... Това ще прозвучи толкова селфиш. Но все едно да променя начина, по който другия човек. Да, не е селфиш. Смисъл... Просто защото ти си имала много позитивна представа за това. Да, в смисъл някак си просто аз... Като знам, че не бих постъпила по даден долен начин. И ми е толкова странно, когато човек, на който си имал доверие, който си имал каквото и да е било, нали, би постъпил така. И някак си като това не е човека, нали, който познавах. Това не е човека, за който имах някаква представа. И просто в такъв момент осъзнаваш, че в смисъл, ти не го познаваш този човек всъщност. И имаш някаква представа за него в главата си. И това не е, нали, този човек в реалността. Мисля, че това е много често срещано на нашите години. За какво точно вчера с мама си говорих, като за една ситуация, сегашна такава, че тя ми каза, знаеш ли какво, ние просто, когато ние като, в смисъл, защото аз приличам на мама много в това отношение, просто като се запознаеш с човек и ти просто го виждаш като една
чиста капка вода. В смисъл, не всички го виждат. Аз като запознавам с някой, го виждам като все едно няма нищо. Мръсно. Все едно е като буквално бистра като вода. най-добрата версия на него. Най-добрата, да. И смисъл, и ти така си го възприемаш. Да. И просто след това разбираш какво... Че човека всъщност Да, не е и просто това не е проблем, но това е толкова... От една страна е толкова красиво, защото не много хора мислят така. И аз дори, като се познавам с някой, буквално няма никакви предразсъдъци, буквално го виждам и съм като... Нали, виждам някаква... Не знам, според мен просто виждаме хората като това, което нали, знаем, че могат да бъдат. И сме ние, реально. Да. И просто някакси, защото примерно аз дори в приятелството ни, дори в някакви такива неща, смисъл просто, нали, виждам човека, който може да бъдеш най-добрата версия на теб и смисъл просто те бутам да бъдеш тази версия на себе си, просто някои хора не издържат на или не искат промяната. Или не са готови да го направят. Да, точно. Или просто не е за нас, тъй като това също има голямо значение, не можем да накараме някой да се промени, така ако той самия не иска. Но да, смисъл просто съжалявала съм в някакви ситуации, защото смятам, че съм заслужавала най-вече просто истината и просто този човек някакси не ми е давал и той това не просто готов, е просто това е най-неуважителното в отношенията между хората. Точно това е, не че съжалявам, но... Не го разбирам, просто не го разбирам. Не че съжаляваш, не го разбираш, защото не бих ти си могла да го такъв добър човек и ти уважаваш това уважение. Да. И просто разбираш, ама всъщност... В смисъл... Така, има много въпроси още. Не са... Той само ще направим... на някой от тях, смисъл самари направи. Тези... Добре, ще задам този въпрос, после ще задам един още, примерно няколко. Смяташ ли, че след 10 години ще гледаме на сегашните си проблеми по същия начин? Не. Ще са доста по-малки, според мен. Винаги проблема изглежда по-голям, докато го изживяваш. И ти си го правиш важен. Абсолютно. Това го гледам и нали, към минали години, неща, които съм мислила за толкова големи, толкова жизнено важни. Сега съм като... Вики, нали, смисъл, какво си мисля? Но реално, смисъл, всяка възраст си идва с проблемите. Смисъл, аз, примерно, нямам проблемите на мама, ама това не значи, че моите проблеми едва ли не са по-малки, защото аз ги възприемам като такива. Всеки проблем е толкова голям, за колкото го възприемаш. Защото неща, които за мен са голям проблем... За мен може да не са? Абсолютно, да. В смисъл, всичко в този живот, според мен, е нагласа и гледна точка и някак си преценка над нещата. В смисъл, всичко сами си го определяме и всичко е майндсет. Така че е много важно, нали, как разсъждаваме всъщност над тези неща. Но със сигурност след 10 години, в смисъл, ние ще имаме, нали, семейства и така нататък. Няма да гледам по същия начин на тези неща. Защото просто вече ще съм ги преживяла на едно друго ниво. Защото аз сега вече съм, нали, преминала отвъд дадени ситуации, но тогава смисъл просто ще съм като... Не, трябва да стане. Смисъл, докато сега съм. Трябваше да стане, защото да работиш. Някак си пак гледаш проблема по-дълбоко. Точно така. Отколкото така е, да. Просто тогава ще се случили толкова други проблеми, че ти ако тръгнеш всеки проблем да го взимаш навътре и да не продължаваш напред и някак си да си го държиш там, ти в един момент ти ще си проблем. Един голям. Една дупка. Така е. Така че е много важно да си преживяваме нещата и някакси да преминаваме отвъд тях, да си изпитваме всички емоции, които е нужно, за да може да преминем от другата страна, не да седим там, където ни е комфортно. Това е за друг подкаст, но може да говорим за емоциите. Това е за друг подкаст, защото тук се седих за още 50 теми да разказвам, а се сетих. Може да говорим за овертинкинга, като овертинкинга и и за емоциите може да говорим, като в друг подкаст. Окей, ние не говорихме ли за овертинкинга? Значи, аз ще да питам нещо. И ти да отговориш за това? За кое? За да след 10 години. Същото мисля. В смисъл, тези проблеми за мен ще са малки. Аз и преди една година, преди една година съм направила нещо, в момента го мисля за малко. Това е много якото, че в смисъл ти помниш урока, който си извадил, но в смисъл аз примерно много често забравям ситуацията, от която съм си го извадила. В смисъл помня примерно
че трябва да имаш едно на ум за хората, не помня точно от коя ситуация съм го научила това нещо. Сещаш ли се? Това е много якото, защото някак си прощаваш и продължаваш напред знаеш, и забравяш и чао. Абсолютно. Добре, тези въпроси са много тежки за нашата Просто няколко. Който ти е най-интересен? Мислиш ли, че характерът се изгражда повече от хубавите или от лошите моменти? Още. Да, защото ти хубавите, в смисъл... Това е много хубав цитат. Един такъв цитат, Добре, че без да си преживял лоши дни, не можеш да оцениш хубавите. И хубавите моменти. Да, така че абсолютно смятам, че... В смисъл, трябва да имаш лоши моменти, за да знаеш кои са хубавите и да разбереш, че всичко е временно и че буквално е така, като... Много обичам, като си кажеш, това никога няма да го преживея. И го преживяваш и успяваш да преминеш отвъд това. Всяка една ситуация. Това е красивото на живота, че смисъл нищо не е за винаги. Нито една буря, нищо не трябва за винаги. Тук много се повтарят. Просто, което ти е трудни моменти. Нищо. И сега да кажем, нищо не бихме... Изкажи се пак. И сега да кажем, нищо не бихме изтрили или променили. Да. Всичко е трябвало да се случи така и всичко се е случило по най-красивия, прекрасен начин, защото знаем какви хора сме. Да. Знаем какво струваме и всичко така нататък. И искам да намеря този въпрос. Аз, между другото... Стой да намеря това. Така, исках само да кажа, че аз съм изключително горда от хората, които ставаме, от хората, които сме. Защото някакси, когато се познаваш с някой от вече по-дълго време, ние се познаваме почти 4 години. Да. Не знам кога мина това време, но... Нека да не казваме 8 клас, защото тогава не сме имали много quality за познаване. От тогава ще го кажа. От тогава. Но то пак е 4 години. 4 години, Ние завършихме 11 клас. Да. Просто е много красиво да виждаш някой как се променя и то към по-добро, защото определено вярвам, че ние сме се подобрили във всеки един аспект. Да. И да, просто е нещо много яко. Да, така е. Гробваме и това в началото, където ти говореше за това как според тебе хората мислят, че съжаляват за това какво примерно са направили. Ние буквално не съжаляваме за нищо, защото и в момента правим този подкаст. И сме си казали, че ще го направим. Толкова наистина хора, правете нещата, които ви карат да се чувствате добре, правете нещата, които обичате и ако някой има проблем с това, той да си живее неговия живот. Абсолютно. Да не ви пука. Буквално не знаете понякога какъв ауткъм ще има от това. Да. В смисъл, хората буквално толкова много ще ви се кефат. Да, защото, не знам, ние като почнахме този подкаст и аз си викам, сега, какво мнение ще има, не знам си какво. Абсолютно, в смисъл, тези хора, ако се интересуват чак толкова от вашия живот, просто са ви фенове. Да, в смисъл, да. Буквално. И последно, не последно, ама... Мислиш ли, че всичко... Добре, това говорихме за причината, но понякога просто нещо се случва и ние му придаваме смисъл. Мислиш ли, че ние придаваме смисъл? Да, определено смятам, че смисъл, гледната ти точка над нещата, това как ти разсъждаваш над тях, може нещо съвсем по-малко да се е случило, но в зависимост ти как гледаш на нещата, ще си вземеш различна пулка, ще го видиш по различен начин. Защото, примерно, ето сега, на нас двете може да ни се случи едно и също. Примерно, да изпуснем чаша. И примерно ти ще го възприемеш като едно нещо, аз ще го възприема като друго нещо. В смисъл, просто зависи това как гледаме над нещата, за това, нали, какво всъщност се случва. Точно така. Чакай, че исках да кажа нещо. Има така. Аз мисля, че... Сетих се. Защото, примерно, ще дам един прост пример. Примерно, решили сме да готвим нещо. И не ни се получава. Ама, примерно, на тебе не ти се получава и на мен не ми се получава. В смисъл, по-отделно. И аз си казвам, никога няма да го правя това повече. А ти просто пробваш пак. И ти се получава. И вече се научаваш, нали, как това да го правиш. И ето как една и съща ситуация, просто с различни гледни точки, получаваш различен, нали, резултат. Да, изход от ситуацията. Да. Точно така. Затова работи света. В смисъл, както го казах и ония път, в смисъл, света буквално съществува и работи, защото ние приемаме ситуации по различен начин и работи по различен начин. То няма как всички да сме еднакви. Според мен, също така много зависи как приемаме ситуация и колко надълбоко я приемаме, от това какви хора сме и колко емоционално интелигентни сме. Според мен, ние може да понесем много, защото ние просто сме
много дълбоки като личности, много сме емоционални, много сме чувствени, много сме истински. Чувстваме, смисъл. Да. И според мен за това ние ги приемаме. Затова сме се събрали. Да, и за това правим подкаст, нали? Да. Ние ако мислиме толкова плитко по въпросите, няма какво да кажем. Не, аз с някакви дето не си разбират собствените емоции, не знам как бих била приятелка. Или, да. Такива нестабилни. Нестабилни, защото аз, примерно, говоря нещо от другата страна, е като от другата страна просто гледат като все едно, да знаеш какво им си заговориш. Мене ми е наистина много странно как има хора, които никога не са се замислени от някакви такива теми. В смисъл, никога не са разсъждавали задавих се. По този начин. И на мен наистина това ми е много интересно. Да, и на мен ми е много интересно. Леле, това може би ми става най-любим епизод до сега, който сме снимали. Добре, да. Аз вече забравих какви епизоди сме снимали. Дори... Между другото, много е интересно, в този епизод най-малко сме говорили за връзки. Имам чувството. Да. Това е много интересно за нас. Ситуацията, в които... Не е смисъл като... Да. Да, така е. Браво, хора, променяме се. Знаеш ли защо е така? Защото вече, както каза, ние говорим за този епизод и може би в много правилен момент го правим, защото ето в прехода... Искам само да кажа защо правим този епизод. Добре, стой малко. В прехода и без ние да усещаме, преходно ние явно в момента вече сме ги преживяли тези неща и без да го усещаме ние затова не сме говорили толкова. Защото ние вече сме го правим разбрали. този епизод, защото аз вчера не се случиха, стигнах до някакви така заключения, до които бях стигала и преди, но просто този път беше така финално и бях като Мишел, утре темата на подкаста е тази. Да. Много интересно. Така, като си в някакви такива моменти... Сетих се за друго нещо, което искам да кажа, ама да кажа. Аз ще кажа това, че вчера се усети, че има нещо и ми извънна. Да, аз усетих, аз се прибрах и беше качила... Аз си викам, не знам защо, аз си го помислих. Сами Шил дали ще усети, че има нещо? Човек, аз 5 минути преди това ти виждам в акаунта, този дет сме само ние. Да. Едно видео с... Кажи го, ще го изрежеш. Не, то не е нужно да го изръзвам с парфюма. Да. И си викам, тя кога го е снимала това? И си викам, ара да извънна, защото свързах нещата някакси и си викам, ще извънна, има ли нещо? И буквално... Да. Това не е нужда да го режем. Ние сме лок и ни това не е нужда да го режем, това е нещо готино. И също друго нещо последно да кажа, това, че примерно за една ситуация, ние всъщност в началото го казахме, там където нещо е трябвало примерно да се случи по различен начин или примерно да се е случило по-добре или по-зле, буквално аз съм благодарна понякога, че нещо не се е получило и примерно нещо друго се е появило в живота ми, за да може да ме спаси по някакъв начин от друга ситуация. Ти без да знаеш, някакъв човек, който дори сега да ти е в живота, е влезнал просто за да ти помогне и просто да те отърве от нещо. Никога не знаеш какво по-лошо е могло да стане и защо. В смисъл, нещата не са се получили или са се получили с причина и понякога просто заслужаваме повече. Точно заслужаваме нещо различно от това, което е щяло да бъде. Да. И в смисъл, просто нещата трябва да се случат по друг начин. Това не значи, че няма да се случат. Напълно. Просто ще се случат по друг начин. Това е много добър край на нашите мисли и на това, че вие може да приемате всичко, че се е случило с причина и това е супер. Да, всичко зависи от гледната ви точка и това как вие гледате над нещата. Ако искате да гледате над нещата като грешка, давайте. Ако искате да го гледате като урок, от който сте научили нещо, давайте. Определено ще постигнете доста повече и ще бъдете at peace. Ще бъдете... Да, с спокойствие със себе си. Мир. Мир. Вътрешен мир. Да, това е думата, браво. Да, и може би най-важното е не какво се е случило, а реално какво след това сме направили. Да. Да. Просто да направим това, което зависи от нас, а не толкова да контролираме цялостната ситуация, защото особено когато има и друг човек инволвнат, някак си
Просто... Не всичко зависи от нас, когато Абсолютно наистина. да. Това е много важно да се знаем, че не всичко е в нашите ръце. Напълно. Да. Много интересен епизод стана, надяваме се да ви е харесал. Ще ми е много На приятно нас определено ни хареса да си говорим, така че... Аз бях такава Аз забравих, въодушевена за този епизод. аз забравих, че снимаме. В смисъл, по едно време просто си говорих. А ние викаме, ще стане половин час. Да. Не знам защо си мислехме, че толкова бързо. Да бе, не знам, аз тази тема много обичам да говоря за такива неща. Искам само да кажа, че ние това го обсъждаме за 16-ти път. Да, но никога ние много обичаме да си говорим на такива теми. Но ние като говориме си за всичко това, обаче като го говорим така и знаем, че снимаме, си ги казваме като все едно вече са били. В смисъл, говорили сме си го и вече знаем каква е по-оформено. Тъй като ние смисъл, както ви говорим сега, нали, че сме преживяли някакви ситуации, нали, вече сме продължили от тях. Ние, смисъл, някак си заедно сме, нали, минали през всичките тези неща. В смисъл, ние преди тази ситуация да се случи, по време, след това, в смисъл, през цялото време сме си говорили. Да, така и някак си сега е много хубаво да видиш, че нещо е завършено и е приключило и сме го пуснали и чакаме нови Искам последно да кажа, независимо, че нещо е приключило и вече аз съм го пуснала, понякога ми става много емоционално и такова. Идва ти да се разплачеш и не толкова за човека, който примерно вече не си говориш с него, а просто това как ти си преминал през това и си някакси пораснал и ми става такова емоционално, защото си викаме какъв човек съм, нали, съм минала през това и съм успяла. Не, много е яко, когато ти е било много трудно да продължиш, нали, след нещо и да си стъпиш на краката и, нали, дори да се усмихнеш, да си искрено щастлив и в смисъл, когато осъзнаеш, че си успял и си такъв. Аз го минах това. Аз успях да се справя с дадена ситуация, нещо. В смисъл, някакси гордостта, която изписваш за себе си и осъзнаваш колко силен си като човек. И осъзнаваш, че всъщност нищо не може да бие твоята добросъвестност и истинност. Да, никога не трябва да променяш сърцето си. Абсолютно. Никога, защото това ти показва какъв прекрасен живот, нали, живееш и че ти не си, не носиш на плещите си тая лъжа и просто да сме истински пред себе си, да сме vulnerable, уязвими. И значими. Добри сме. Да. Добре, аз викам да приключваме епизода. Аз много ще неща да кажа, но това е за друг епизод, който да направим един... може да ни пишете, нали, за теми, които да снимаме и може да видите повече за емоцията и неща в някой по-следващ епизод, но пак ще си говорим за такива теми. Добре, защото мисля, че пак много добре ще се получи, ако говорим за тях. Ние само за това си говорим. Защото оттам идва всичко. От емоцията и чувството. Особено за нас, защото има някои хора, които... Както и да е. Много ви обичаме, хора. Радваме се, че бяхте отново с нас. И до следващия епизод. Чао!